Това беше този курс. Кажете ни вие, дайте ни препоръки. Какво беше добре в този курс? Какво се получи супер? Пратете ни вашия код. В Discord намерете нашия Discord сервер на Roll Partners, най-голямото училище по роботика, за да ви помогнем, ако имате проблеми с кода си, за да се похвалите, да го споделите. За домашно мога да ви препоръчам, предизвикам дори, да направите прямо война с карти или някоя друга, както ви казах, лесна игра с лист хартия, с лист химикал. Ученето е активен процес и само с гледане ви казах, че няма да стане. Това, което очаквам от този курс е хората, на които им е станало интересно този процес на създаване на програми, на добавяне на правила, тестване, дебъгване, тези правила работят ли както трябва, работят ли във всички случаи, до настройване и накрая работещ резултат, който върши задачата, която си искал. Тези хора фанете и действайте, учете самостоятелно. Има ужасно много материали на български, дори в интернет на тема Python. Видяхте по-рано, като търсих. Може да се научите, казах ви, телефона и пишете код. Едно време, моята лична история е, че първо като набях на 12-13, ходих да се пиша в компютърни зали с хората. Там не знаех да пиша, нямах клавиатура вкъщи, вземах един лист хартия и написах реда на клавишите, така че да науча кой клавиш къде стои. После в университета много исках да науча програмиране, за да мога да правя игри. Нямах компютър вкъщи, вземах книги в университета, учих, както ви обяснявах. Един месец учих хифове и как работи, и променливи. Един месец учих цикли. Писах програмчета, ходих в библиотеката в университета, писах си кода там, го въвеждах и проверях какво се случва и нещата работиха. Естествено имах със собствени проектчета. Както сега ви давам да направите Не се сърди човече, така аз едно време бях направил бикове и крави и игра на корабчета. Тези, които ви е интересно, действайте самостоятелно. Ако ви е интересно, мога да ви покажа как да направите играта да стане за 22 играчи или пък, както видяхте в введението в курса, да има красиви графики. За да седна да запиша обаче тези курсове, имам нужда от вашите оценки. Ударете лайкове на отминалите епизоди, напишете ревю на курса, напишете отзив, кажете ми ако не ставам да си знам. Пишете похвала, ако нещата са ви харесали и съм ви разказал ясно и разбираемо. И ще се видим в следващия курс. Напишете ни какво искате в следващия курс. Напишете ни дали искате да имате двама играчи на полето. Ако има двама играчи, дали да има и настъпване между играчите, или пък да може да ходите назад, за да може, когато изпреварите пионката, да се върнете и да не сте само жертва. Дали искате красиви графики? Дали искате да направите масов мултиплеер с 22 играчи? Как не се сърди човече с 22? Не се сърди човече, се прави с 4, обаче сме в компютър и там можем да направим много играчи на едно поле. Дали искате да имате локален мултиплеер или дори онлайн мултиплеер, което да означава да програмираме мрежово. Едно време много обичам да програмирам интернет приложения. Така че очаквам вашата обратна връзка тук в платформата в Discord и ще се видим в следващия курс. До скоро!